Бълка за се! Приятел, искам само да кажеш за любовта. Интернати! Интернати! А той кой това беше? Да правиш? Любовта граница няма. Никога. Любовта граница няма, брат. Този, който го накажат, дава младеж, две сърца придели, той Бог ще го накаже. Аляха ще бъдам, не. Аз се любих за време, аз се преселям. Сапален бала биля я пъм, бе пасадим ген Аллах син да кара дъм. А пуряя ген я пъл. Напай не. Стай по масурке, ти ти ти. Аля, бити ли ми не помаш. Направи някоя стойка. Направи някоя стойка са. Нинджа. А тя си стойка. Амари беше о романиски. Сега. Две и две четири. Значи 400 хиляди. А 4000 сега прибери моите братя, 4000 сте зали щастие и обид. Ако откаже, или кой си, той отказа, той е наказал. Бог ще го наказал. Бойство на човешите права. Бог знае какво ще му подсказва, за това ще повърви. Да повърви, да ги пази моите братя със си. Патроните, да так ще вразва. Сега, искам да кажеш нещо за черешката, на брат черешката. За черешката. А, там съм го чувал, вала ти. А, къде ти му ли да бери? А, но черешката, той е Германия се. Много съм закъснял от живота във вас. Да. Закъснял си от живота? Много. Много закъснях и много не моля да спомог. Не се оплаквай, цял ден гледаш тук лови невести. Оплаква се. Тя не е тука, с това вести на... Бабата е болна, на това си иска да помпим гумите. Помпича на помпата... Ама обеща ми да ми вземе Мерцедес! А помпата държи ли помпата? Тъпа по старите, как беше... нещо... джигули... Джигули! Махите джигули! А помпата държи ли помпата? Дай се една песен. Една песен. Това беше на устарите едни германски, това бяха на Фидлера обидувани. Ему така и мисля. Карай една песен на мучата. Германското как беше да... Ама вземи китарата и я. Магия Тарбан! Германски го Тарбан. Иго, ба. Него стана... Взимай ги тия джаванска. Спирай напред.